Stasi Essen. Edin Glas. Ștără stârsi svetă. По любимата книжна поредица. Има крокодил в къщата! О, здравейте, вие сте новите наематели. Хектор Пиваленти на вашите услуги. Вече познавате моя крокодил? Той е невероятен талант. Името му е Лайл. Ей, ти ми липсваше! Мамо, заклевам се, той не е опасен. Той е крокодил. Добре, да, крокодилите хапят до кокъл. И да, те обичат човешко месо, но той не е такъв. Той носи шал и може да пее. Дали е безопасно? Кой иска да му е безопасно? Ние сме тук да живеем, а животът е опасен бизнес. Хавиер Бардем, Констанс Ву, Крокодилът Лайл. За първи път е в такси. Какво ли е сътворил един крокодил? С песните, създадени от композиторите на най-великия шоумен. Скоро в кината от Александра Филмс.